Očistime pokrivna, pozime sa zgrata, neću gospoda. Snjegovašte vremenova, od nebesna krasuka, snjegovašte prodođa, od svega do večnosta. Snjegovašte vremenova, od nebesna krasuka, snjegovašte prodođa, od svega do večnosta. Polazime sa zgrata, naišao gospoda. Sveti duše tijela, očisti me od grijeha. Polazime sa zgrata, naišao gospoda. Snjegovašte vremenova, od nebesna krasuka, snjegovašte prodođa, od svega do večnosta. Snjegovašte vremenova, od nebesna krasuka, snjegovašte prodođa, od svega do večnosta. Jesus! Boşanma hayırlı bastırsa onun peşinde, bastırsa onun peşinde. Boşanma hayırlı, boşanma hayırlı bastırsa onun peşinde, bastırsa onun peşinde. Sana ait boşuna, sana ait girme, sana ait služina, mene blese. Sana ait boşuna, sana ait girme, sana ait služina, mene blese.
Roshana Kaimo Roshana Kaimo Elevastensa Odena Pishigas Elevastensa Odena Pishigas Roshana Kaimo Roshana Kaimo Elevastensa Odena Pishigas Elevastensa Odena Pishigas Sannamayte Roshas Sannamayte Kilava Sannamayte Slujila Nedemroske Sannamayte Roshas Sannamayte Kilava Sannamayte Slujila Nedemroske Adesia Moga Ipais Koronashti Akomarina Pias Muda Shukora Adesia Moga Ipais Koronashti Akomarina Pias Muda Shukora Ella Pareya Ella Buteya Usateyo Mas Paide Pias Ella Pareya Ella Buteya Usateyo Mas Paide Pias Если готов сетя И не нужен без вода А пробуда не пие Шея вряхлаве Если готов сетя И не нужен без вода А пробуда не пие Шея вряхлаве Tako me desi Ti si čudesem Diga me na se Tako me desi Ti si čudesem Diga me na se Tako me desi Ti si čudesem Diga me na se Tako me desi Халелуя! Славата на Господа принадлежи, брата и сестри. Ние сме най-сенните пред очите на Бога, защото чухме преди малко от пастор Борис за това, че Бог възлюби света. Искам да ви казвам именно за това възлюбене за нас всички, които Бог ни е възлюбил. Защото Исаия казва, че Той биде бит поради нас и поради нашите престъпления. На Него дойде наказанието да докара нашият мир с Бог. Затова чуй ми сега ти като баща, понеже гледам телефона ми да ни взема много време, за да съм точен и набързо да ви разказвам за този Него огромна любов на нашия Бог Отец към нас. Ние като бащи, някой има един син, някой два, някой три, някой четири, някой пет деца. Но момчета, който има и ще разбере сега, ние понеже ако сме поставим на място, да имаме такава сила и власт, където никой да няма кой да се допре до нас, чрез думата ни да бъде всичко да става на този свят, както Отец го направи. И ти да погледнеш как удрят детето ти, как го нараняват, как го плюят, как се рукаят с него, как хвърлят жебия за неговата дреха, как би се сторил на неговото място или как ще постъпваш към този, който го наранява. Ти няма да ти бъде добре, но Той го направи заради тебе и заради мене. Той го потърпа и Той го търпеше заради тебе и мене. Понеже си сенен, защо си сенен? Защото Бог те оформи. Той ти създади, Той ти даде жизнено дихание. Част от себе си даде на тебе. Затова Той ти възлюби и даде своят еднороден син. Отново да имаш за отношение с Бог
Отец чрез името му Исус, чрез Синът му, защото това, което бе разрушено в Едемската градина, Бог искаше да го възстанови отново чрез Сина си. Затова ние сега имаме това време, за да осъзнаем и да видим какво направи Бог за нас. Той поднеси всичко заради тебе и мене. Той направи го, за да ние сега да бъдем тук, на това място, да го хвалим, да го величаем, защото няма друго име, който да се хвали. Днеска всеки един се поздравява с Исус възкръснал. Но осъзнаваш ли, човек, че има сила в това възкресение? Това възкресение ти дава живот, това възкресение ти възстанови, за да има с Бог Отец отново за отношенията, който никой не може да ти нарани, който никой не може да ти повреди, защото си защитен. Затова Бог казва, че винаго Той ще ни защити и ще бъде с нас, докато този свят съществува, докато Той идва да ни вземи. Ще вземи онези, които са чистите от сърца. Затова ние трябва да осъзнаваме като съкварталници, защото Кой как живее, гледат се делата им. Говоря за християни и за невярващи. Брата, последно време Бог ни допреждава и казва: внимавайте поради вашите дела, да бъдете причина някой да не идва в църквите и да ни приемат Господ. Нека живеем живот достоен, след като ние знаем истината, че Христос го направи за нас. Нека животът ни да го показва, че ние сме готови, както Той отиде на кръста, и ние да отиваме. Защото гледаме всички в социалните мрежи какво става. Англия публично, както сега ние говорим публично. Ако сме в Англия, ще идват, ще ни арестуват, че говорим за името на Исус. Чуйте, ние спокойно говорим за вас. Имате тая възможност да слушате. И ние, брата, имаме това възможност да се възстановим. Много силно да бъдем връзката ни с Господа. Нека да бъдем примерни за кварталът ни и като ни погледнат, да казват, както казваха преди 20 години, че Господ е в квартал Надежда, много силно се движи. Нека това отново да бъде, за да се хвали името на Господа. Затова благославям всеки един пастир, който е над 20 години служат кварталът ни. Бог да ги благослови. И ние сме под на тяхните молитви, които се молиха. И ние ги благославяме, Бог да ги благослови. Амин. Алелуя, Христос възкреси! Наистина възкреси! Знаете ли, че днес ние сме в края на седмицата ни, седмия ден, но през това време беше първия ден от седмицата. Ние виждаме, че това е променено сега, неделята е седми ден, но в това време беше първи ден от седмицата. И в този ден трябваше тези жени да приготвят приготовленията, за да може да мажат Христос за неговата смърт. Затова това възкресение, любезни братя и сестри, виждаме в това последно време, че ние самите хора вече трябва да живеем не за нас, но за Христос. И апостол Павел точно това говори. Сега вече не я живея, но Христос живее вътре в мен. И живота, който го живея, нека да го живеем чрез вяра, любезни братя и сестри, за да може всички ние да хвалим името на Господ Исус Христос. Нека да аплодираме тези братя, да ги просто да им дадем повод, да имат фокусиране на всичко това. Амин. Христос възкресе! Ще ви кажа само две истини, след когато пея, и ще бъда много кратък. Искам тези две истини да си помислите върху тях и да започвате да асимилирате и наистина да промените живота ви, защото имате нужда. Имате нужда.
Господи и слава Святия Исус! Cindoro, Sandella, Cindoro, Amen, che Sandella d'adoro. Cindoro, Sandella, Cindoro, Amen, che Sandella d'adoro. Accana, e tu che guidava, Accana, e tu che baciava, Accana, e tu che guidava, Accana, e tu che baciava. Cindoro, Sina, tu deva, Sospitul tu vas кръстинен Исус. Гроба не можа да те удържи, защото ти си се силният и всемогъщият възкръсналият Господ Бог. Cindoro, Sandella, Cindoro, Amen, che Sandella d'adoro. Cindoro, Sandella, Cindoro, Amen, che Sandella d'adoro. Accana, me tu che guidava, Accana, me tu che baciava, Accana, me tu che guidava, Accana, me tu che baciava. Ci volete tanti pese, ci sărțetul mic ca mică cânteve, ci volete tanti pese, ci sărțetul mic ca mică cânteve. Diedi smeci, noi počúvať srdca, които викат, те ни мож към те, дори сърца. Които не издават глас, разпълвай любовта си, нека отново да ме грее. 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 Молим се до неба. Чуй, моля те, тази песен. Чуй сърцето ми, как вика към тебе. Чуй, моля те, тази песен. Чуй сърцето ми, как вика към тебе. Diedi smeci,
любовта си нека отново да ме грее. Разполага и любовта си нека отново да ме грее. Христос възкресе! Извинявам се, първо аз съм много притеснителен проповедник, когато видя от мене по-добри Господ да ги благослови. Ако видите притеснение в мене, това е защото съм по-мъдри, побеляха в Господа и отдавам уважението и любовта си към тях. Казах ви, че ще ви кажа две истини. Едно от най-големите истини е, че Христос наистина възкресе. Другата истина е, че много от хората не вярват, че Христос възкресе. Може би ще си кажете, защо казвам, че Христос не е възкръснал в сърцата на хората. Ако вярват, че Христос възкресе, ако наистина осъзнаваме, че Христос възкресе, църквите няма да има място. Това е една от истините. Тук има много брата с вода. Ще ви помогнете. Ще ви покажа нещо. Какво се случва с хора, които не вярват в това възкресение. Виждате в една чаша и колкото да налива тая вода, тя ще протече, нали така? И защо ще протече? Защото има много дупки. На този ден знаете ли, че стана земетресение? В Библията описва в 28 глава в Матей, че в този ден стана голямо земетресение. И знаете ли защо? Защото едни хора, наречени фарисеи, книжници, свещеници, отидиха пред един могъщ човек, наречен Пилат, наречен властник, и му казаха: постави един голям камък. Този камък да не позволи на учениците да влезе вътре, да вземат тялото на Исус и да лъжат, че е възкръснал. Тогава Пилат постави една най-голяма армия, постави стражали да пазят този гроб.